Най-лесният начин да сбъднете вашето желание е като вземете лист хартия и напишете своето желание. Тоест, вие вече имате вашата цел. Желанието е необходимо да бъде написано в сегашно време и да не включва негативни думи. Освен това, трябва да се отнася само за вас, а не за някой друг. Когато знаете какво искате, пропишете 10 точки към това желание, защо искате то да се сбъдне. Например, искате да си закупите, да кажем, нов имот. Защо искате да си закупите този нов имот? Например, искате да си закупите имота, защото искате да живеете в нов дом и да започнете нов живот, нова страница от вашия живот. Искате да наемете човек, който ще се грижи за този дом и ще плащате с любов и благодарност. Искате да си закупите нов имот, нов дом, защото искате да създадете, например, семейство. Искате да живеете с вашия любим човек. Ето така, по този начин, 10 точки, защо искате да се сбъдне това желание. Като една от тях трябва да бъде лесно изпълнима. Например, можете да направите стъпката, да кажем, че ще разгледате цените, офертите или кварталът, в който искате да си закупите жилище, или градът. Ще определите точно какво искате да бъде това ваше жилище и ще го направите точно днес. Започнете да работите за вашите мечти, за вашите желания, защото те наистина се сбъдват, скъпи приятели. А сега от това прекрасно място ви пожелавам един прекрасен ден и вярвам, че вашето желание е на път да се сбъдне. Посрещнете го, скъпи приятели. Хубав ден от мен. Чао, чао!